160 кокошки, 170 гълъба, фазани, канарчета и папагали, показва в изложба Клуб Птицевъд в салона на Пето училище. Сдружението е сравнително младо и това е втората му изложба. Сформираното за конкурса жури ще определи най-класната птица според характеристиките на отделните породи. Идеята е пернатите да бъдат представени всяка есен в навечерието на Деня на Перник като атракция и за развлечение на перничани. Въпреки че Клуб Птицевъд е сравнително нов, учреден едва преди 2 години, членовете му се увеличават и сега са 17 човека. Включват се и все по-млади хора, които се интересуват от птицевъдство. Забелязва се интереса на по-младите, примерно като в децата доста, на по-младото поколение интерес. Имаме 2 членове, които са под 18 години и те са доста запалени и надяваме се още повече да привлекат техни приятелчета. Сдружението вече разполага с много и различни птици, предизвикващи интереса и на любителите, и на обикновените зрители. Сред най-атрактивните пернати са копринките, те са най-многобройни и пъстроцветни. Другите, които са българската порода, която ние се опитваме, двете български породи, които се опитваме да признаваме сега на европейския пазар, това са струмска кокошка, съответно струмска кокошка бантам и бреговска кокошка. Те също така се набляга на тях да се гледат, за да може да се популяризират и да създадем нещо ново за България като цяло. Защото в момента има само 2 признати породи в Европейския съюз на България и това са такива типа на носачките, черна шуменка и червена старозагорска, които са признати още 80 няколко години. След като изложбата вече е факт, най-важната задача сега се пада на съдиите, които трябва да оценят птиците. Това става по оценителна система в 5 секции, утвърдена от Европейската асоциация, обединяваща над 30 страни. България членува в секциите гълъби и кокошеви и водоплаващи птици. Всяка една от тези секции е приела европейските стандарти за съответната порода и на конкурси и изложби се следят характеристиките за нея. Интерес на истината за регионална изложба виждаме птици на едно изключително ниво за нашите географски ширини, за Балканския полуостров като цяло. Така, как да ви кажа, има птици, които примерно при холандската гъщата бантамка, при шабо, при копринки също много силно представяме, при борцовите породи. Предстои съдиите да определят при коя птица ще отиде шампионският приз. Изложбата ще бъде отворена на 18 и 19 октомври от 8 часа сутринта.